Доктор Олег Ламикин е популярен руски лекар и лечител, сподвижник и ученик на Мизар Карим Нурбеков. Той е поддамствен медик, владее 10 медицински специалности, от диетолог до психотерапевт. Има принос в науката и практиката на лечение във всяка от тези области и е признат специалист по оздравителната гимнастика цигун. Доктор Ламикин преподава най-древните системи за енергийна и психологическа самозащита на човека, съхранени в Хималаите и Тибет, както и практическо усвояване на психоенергийната самозащита. В основата на неговото учение е системата Жимлам, част от която той ни демонстрира при гостуването си на кафе на 11 април миналата година. А днес популярният лечител доктор Ламикин ще ни каже как да изградим енергийната си самозащита и как да се защитим от болести и да разкрием нашите дарби и интуиция. Боже Мария, това, което видях е, че въпреки намесата на доктор Ламикин, коремчето, което си имах там, продължавам да си го имам. Да му се не види. Само ти го виждаш, обаче. Да. Надявам се поне това да сме постигнали, само аз да го виждам, но съмнявам се. Оставам на теб да представиш тази красива дама, която е в нашата компания, защото знам, че тя е свързана с теб и с доктор Ламикин по един интересен начин, благодарение на твоите съвети и на него, на аз това, вече не си спомням кога съм ме посъветвала. Няма значение, сега заедно ще си спомните. Само да кажа, че тя е избегнала операция благодарение на нещата, които прави. Ти ми я представи. Това е Марина от Севлиево. На времето преди около 15 години аз бях тръгнала да изнасям лекции. Това бяха първите ми прощапулници в холистичната медицина и тя организираше лекциите в Севлиево. Още тогава ми направи впечатление, че е изключително позитивна, усмихната. Става ти хубаво, като си край нея. И започнахме през времето да си дружим. Тя уреждаше и други курсове там. Ние станахме нещо като чести гости в Севлиево с доктор Господинов и постепенно се сприятелихме. Аз я чувствам като сестра. Когато ми се оплака за миомата миналата година, аз току-що бях изкарала първия курс при професор Ламикин, който за България е втори, обаче аз не бях разбрала първия път кога е идвал. Самата аз се занимавах с Жимлам системата и когато тя ми се обади, аз току-що бях свършила да правя упражненията. И ми най-естествено е било да й кажа, това е една уникална система, вместо да се притесняваш, тумора не е злокачествен. По принцип човешкото тяло е така организирано, че нищо не трябва да се вади и да се реже от него. Няма смисъл да мислиш за операция, независимо колегите как са настроени да те агитират. Какво са посъветвали колегите. Кажи ми ти, каква точно е диагнозата и какво ти казаха лекарите? Значи, преди година и половина ми откриха тази миома. Може да пиете кафе, ако искате, може да дойдеш по-насам. Значи, откриха ми тази миома и казаха спешна операция, защото е много голям. Това е тумор, веднага трябва да се махне и естествено на теб те става толкова страшно. Но аз се обадих... Целият ти свят се обърка. Да. И се обадих веднага на доктор Мария Папазова. Значи, сега тя беше 7,5 на 8,5, 9. Значи нещо такова, което е доста голямо и казаха, че ще ми изчистят цялата. Което за мен... ще махнат матката, яйчници, тръби. Да. И това за мен звучеше наистина... Аз наистина не искам да си махам нито един от органите. И просто се обадих на доктор Мария Папазова и тя ми посъветва да не правя веднага операция и да пробвам с доста други неща, които аз започнах всъщност, но така или иначе 3-4 месеца започнах с това, което тя ми беше казала, без да правя още жимлам. Да. Но след направения преглед, след 4-тия месец, миомата отново си беше пораснала. С още сантиметър и половина. И аз отново и се обадих и тогава тя ми каза, так му беше дошъл професор Ламикин, и тогава тя ми каза, започвай да четеш книгата, Школа за мързеливци се казва, и започвай да играеш тази гимнастика, много е добра. И аз веднага го направих и по принцип аз съм много упорит човек, нали? И започнах... Тоест не правиш нещата 5 дни и след това да се откажеш, истински започваш да работиш. И по книгата наистина, тогава нямаше и диск, по книгата започнах да ги правя тези упражнения. Те са... Покажи ми нещо от тези упражнения. Да, мога да покажа.
Да, Значи- ето тук имаме и огледало, ако искаш. Знам, Няма че тук проблем. го По принцип решихме, в но книгата добре. беше оказано, че може пред огледало, нали? Така е по-лесно за самия човек, за да може да се гледаш. И на мен така ми беше много забавно, понеже упражненията са много забавни всъщност. И така всъщност си внасяш една радост в душата, която аз изобщо нямах. Всъщност за това нямах никакви резултати и от другите неща, които правех. Защото по редица стечения на обстоятелствата и ужасни неща, примерно, които са се случили в живота ми, просто аз не се радвах на нищо в живота си. На нищо, което ме заобикаляше. Да, наистина, дори на детето си не се радвах. На цветя, на слънце, нищо не съществуваше за мен. Наистина, Какво това е... толкова, освен тази диагноза, която разбирам, че те е стреснала? Не, това диагнозата, това изобщо не е нищо. Какво толкова може да се сипе енергията ти, желанието ти да живееш, при условие, че чух детето, имаш дете, за което да живееш? Ами аз не знам сега дали точно трябва да го кажа. С две думи, някакви трагедии в живота ти или... Да. Ами всъщност, за да... Да, ще го кажа и факта дори, че ще го кажа пред толкова много хора. Означава сигурно, че си преодоляла. Да, че съм преодоляла и че тази гимнастика наистина е нещо уникално, всъщност. Когато бях на 15 години, всъщност ме изнасилиха двама едновременно. И от тогава живота ми така се преобърна и беше истински ад. Всъщност не исках да ви разправям, защото това е минало. Аз, понеже имам дъщеря, която сега стана на 15, мога да си представям. В по-голям кошмар не искам да си представям, че може да се случи на едно И след това всъщност живота ти се преобръща коренно и всичко оттам нататък е... През призмата на това нещо, гледаш целият едно след друго просто се случват лоши неща. Ти самия дори го предизвикваш със състоянието си. Това е тежко емоционално състояние. Значи аз не можех да махна с нищо, защото аз съм играла всякакъв вид други неща. Аеробика, каланетика, пилатес, йога, плуване, всичко каквото може да си помислите, защото просто в един момент бях много зле и здравословно след известно време, така като мина. Ти ако по такъв начин си гледала на живота и всичко е било негативно, черно, най-вероятно сама си навличала. В същия момент аз се правих, че нищо не се е случило и представях една усмивка пред света, която всъщност ми отнемаше цялата енергия, защото аз правя така, че играя роля, да. И всъщност бях абсолютно без никаква енергия, разбирате ли, аз сутрин ставах все едно, че не съм спала. След колко време, можеш ли да кажеш горе-долу? Сега ще ви кажа. Надежда на много хора. След колко време горе-долу започнаха да се променят нещата? Значи това с емоционалното ми състояние стана след третия, четвъртия път, когато я играх. Това е уникалното за мен, че аз... Толкова бързо, след трета, четвърта година. Не. Ами аз играя от една година и всъщност това нещо, понеже се случи, аз просто бях изумена, защото... Как си го обясняваш с една гимнастика, която не успява да те... Не знам, тия древни хора... Не искам да обезмислям това с една гимнастика, просто ми е странно, че... Тези хора, които са го измислили, наистина са много мъдри. Хората са тибетци, така ли беше? В основата се ставят тибетски... Много хиляди години. Тази система, ние наричаме гимнастика жимлам, е така малко упростена. Това е система, която работи на различни нива. Добре, и какво? И просто почувствах тази радост, която аз, може би 28 години не бях усещала в душата си. А това е много важно, разбирате ли? Когато вие усещате радост за душата си, и то е написано и в книгата, всъщност. Значи, каквото и да правиш в живота си, трябва да го правиш с радост в душата си. Показвай упражнения. Каквито искаш. Ами, например, мога да покажа едно упражнение, нарича се дъжд и вятър. Значи, това е упражнение за белия дроб и сърцето. Добре. Има огледало, само да кажем, защото въпреки, че тук малко трудно ще ни бъде да го използваме, но вкъщи сочено за улеснение да се случват пред огледало. Пред огледалото, да. И винаги се обръщаш първо към органите, за които го знам, с любов и благодарност. И след това всъщност изпълняваш... Точно какво ти си имала миома? Какво си кажеш? Миомке, мила моя... Да, говориш. Пречиш ми малко, ако изчезнеш, ще е по-добре. Да, с любов, обаче много важно е с любов. Не е агресивно, махай се от тук, нали, примерно. А с любов, миличка, миомке, нали, изчезни, нали, искам да се стопиш, ще не си тук на мястото си. Да, дим да те няма. Така, добре. И всъщност, нали, за белия дроб говорихме. Да, започва се по този начин. Винаги трябва пръстите да са топли. Да, сгряваме ръцете и пръстите. И след това се обръщаме с любов и благодарност към съответния орган.
И след това, при това упражнение специално, Кое вдишваме. упражнение ще брем сега? Значи, дъжд и вятър се нарича. Дъжд и вятър, да. Вдишва се дълбоко. Вдишва се. Издуваме гърдите като балон. Добре. Да. Задържаме дъха и започваме да барабаним по гърдите като дъжд. Все едно живителни капки дъжд влизат в Чакай, че барабана май по белия дроб, да. И след това просто си представяш едно слънчице, което все едно всичко расте след... Покажи ми го. Добре, показвам го. И след това ще цепим дърва. Добре. Значи, показвам го. Слагаме ръце, нали така? Миличък мой бял дроб и миличко мое сърце, обичам ви и ви благодаря. Благодаря ви за всичко, което правите за мен, вече 43 години. И ви моля да бъдете много здрави, много мили и добри до края на живота ми. Добре. И сега ги покриваме с розов ефирен облак. Представяме си. Да, представяме си как ги покриваме тези органи с розов ефирен облак и им изпращаме цялата си любов. Добре. И вдишваме. Силно ли сме? Сравнително силно, да. Чай, че аз спрях да изпуснах въздуха. Така. Помагам отзад. Издишаме и сега вдишваме. Аз. По-добре. И все едно цепим дърва. И Така, това всъщност... сега. Да. Нагоре. Нагоре. Ти го покажи. Не съм облечена подходящо за тези упражнения днес. Добре. Това е всъщност за белия дроб. По този начин всъщност се насища с кислород. С кислород. Миналата година учихме при професор Ламики нещо, което за мен дори като лекар беше ново. Все чистим черния дроб. А всъщност белият дроб е нещо, което невероятно много се замърсява. И трябва, освен това, там е сърцето, там е Бог вътре, трябва да се полагат специални грижи за този орган, а ние някакси го минаваме метър. Много е важно това упражнение. Добре, цялата система е важна. Другото е за гръбначния стълб, казва се мече скаче. Аз вечно имам проблем с гръбначния стълб. Кажи какво е мече скаче, да. Значи то е много също забавно така. И, значи аз затова ви ги показвам тях, защото те най-много ме развеселяваха просто. Да. Разбирате ли това? Да. Значи обръщаме се също към гръбначния стълб първо с любов и благодарност. След това хващаме едно каче с мед. Тежко. И все едно си представяме мечока как се огъва... Носейки го. Да, носейки го. Значи показвам. Добре. Миличък моя гръбначен стълб. Благодаря ти за вярната ти служба вече 43 години и те моля да бъдеш много здрав, всяка твоя клетчица да бъде здрава и розов облак и любов към гръбначния стълб. И сега хващаме тази каца с мед и започваме. Огъваме се. Пак опряхме до... Браво на теб! Огъваме. И гъвкава! И след това мечока тръгва. Вярно са забавни. Мечока тръгва. Добре, Мария, тук... Значи, това е. Колко пластично и леко нежно се разгъват ставичките между пресните. Върни се тук. На хората сигурно ще им изглежда смешно. Нека да се смееш, ние забравихме и да се смеем. Това е важно. Това са упражнения от първо ниво на системата Жимлам, което е медена порта, мисля, че се казва. По принцип, изкуството на живота е да се радваме, да се смеем. Да, но освен всичко останало, аз се радвам за този ефект, който каза, че си имала на психиката, на емоциите. А миомата? Миомата, значи, тя спря да расте. В смисъл, след третата, четвъртата седмица почувствах разни други неща на физическо ниво. Значи това беше първото като на емоционално ниво, което усетих, а след това вече и на физическо ниво, като кръвното ми налягане, което беше много ниско, се нормализира. Вече усещах една енергия, която просто си зареден и можеш да правиш много неща. Усещаш някаква увереност в себе си, по-си решителен. Изобщо това ти дава наистина много. Да. Сигурно. Аз ти предлагам обаче
да поканим при нас човека, благодарение на който ти се чувстваш по този начин. Човека, който вече е бил наш гост. Днес ще ни покаже и разкаже много интересни неща, както и предния път, разбира се. Доктор Ламикин, много се радвам, че отново е при нас. Владимир Бернер ще ни превежда. Очень рад вас видеть. Добре дошъл. Здравейте. И аз се радвам. Заповядайте тук. Ваши почитатели, последователи, всичко сме събрали. Това, което Марина показа, така ли се случва? Вие превеждахте ли му всъщност? Той чули какво разказа Марина? Такъв ли е ефектът от упражненията? Това ли се усеща? Тя описа чудеса. След третия, четвъртия път, в който прави упражненията, вече се е чувствала по друг начин. Она уже чувствовала себя иначе. Да, система действительно уникальная. Система наистина уникальна. Она очень простая в Тя е применении. много проста, много лесно Легко се използва. применять, да? Лесно е да използвате. Применять для городского жителя, да. Очень веселая. Тя е много весела Но в тази нее очень система, глубокий смысл но заложен, тя потому съдържа много что она дълбок воздействует смисъл, на все защото въздейства върху уровни всички человека, нива на биологическое тело, човек, на на биологичното эмоции, тяло, на даже на емоциите, характер. дори на характера. И, конечно, характер И разбира се, характера на човека се подобрява. И все остальные параметры жизни. И всички останали параметри от живота му се подобряват. Аз съм впечатлена от това, което ми разказа тя. Ако приемем, че това е истината, аз вярвам, че е така. Наистина съм впечатлена. Сега обаче ще демонстрираме. Ние понеже се срещаме с вас вече втора година и сме израснали, сега ще си говорим за упражненията от едно друго ниво, сребърна порта. Това е следващото над медена порта. Второ. Не знам дали второ трябва да го нарека. Следващото ниво. С какво са свързани тези упражнения? Какви са? Що е за упражнение? Второй уровень. Второто ниво от упражнение е свързано преди всичко с нервната система. Нервната система и пряко с нервната система е свързана енергетиката на организма. Фактически малцина знаят, че нервната система се подхранва като електрическите проводници се захранват от електростанциите, така и нервната система се захранва от енергийното тяло на човека. Енергийното тяло очень долго говорился о том, что этого вообще нет. Ставаше въпрос за... Се говори, че това нещо не съществува. Съвременните западни лекари до сега не признават съществуването на енергийното тяло, но на изток медицината на енергийното тяло съществува много отдавна. И върху това се строи източната рефлексотерапия. В тези упражнения сребърна порта е заложено основно това действие се на нервната система, работи се за нея. Нервна система и енергия. Система и енергията. А има ли неща, освен ние ги наричаме упражнения, просто за да е на по-популярен език, но в системата има ли нещо различно? Да речем начин на хранене, детоксикация, не знам, някакви други неща. Конечно, да. Это система комплексная. Това е една комплексна система. Задължително става въпрос за система на хранене. Тя е много проста. Трябва ли всички да са вегетарианци или няма? Вегетарианци. Няма нищо специално. Не трябва да се отказваме от никакви продукти. Препоръчваме да се откажем от отровите. Алкоголь, никотин. От алкохол, от пушене. Препоръчваме да се откажем. Чаша вино, червена. Стакан вина. На Нова година. Бокал вина. Нет, абсолютно нет. Не, няма нужда. Добре. Остальные продукты надо просто правильно сочетать между собой. Правилно трябва да ги съчетаваме. Хорошая фигура. И тогава фигурата ще ни е добра, силата ще ни е достатъчно, няма да ни се иска да спим. Това няма да го има. У вас будет подвижность и ще сте подвижни и за сметка на храненето бихме могли да излекуваме 90% от болестите си. Много е важно човек да има енергия. Защо е толкова важно и защо толкова се набляга на енергията? Аз забелязах и Марина това, което каза, че не е имала никаква енергия. Нищо не е интересувало, на никой не се е радвала. Така. Но толкова ли е важна енергия? Да, это очень важно. Да, това е много важно. Энергия питает нервную систему и мозг. Енергията захранва нервната система и мозъка. Нервная система питает весь организм, управляет всем организмом. Целият организъм управлява го, създава настроението. Напълняет нас такой силой, что у нас такава сила, че дори открываются сверхспособности. Откриват нашите свръхспособности. Например, такие как да речем, като ясновидство, интуиция. И, конечно, мы становимся разбира се, ставаме енергийно непроницаеми для негативных воздействий, за отрицателните въздействия. Ну, таких как человеческая злоба, завист. Да речем, злоба, завист от страна на хората. Или вътрешни обиди, които
чувстваме, ставаме непроницаеми за това. Характер очень сильно меняется. Характер се променя много силно. Какво е? Свързано ли е с... Това е свързано с енергия, Мария. Да. Дайте да погледнем. Давайте посмотрим, що там. Много широко около нас се разпростира. Всъщност не е аурата ни, нещо друго е това. Это не наша аура, это что-то иное, наверное. Това е една изключителна снимка. Аз, между другото, сега ми я предоставих във връзка с идването на професора и не я бях виждала. Много често казваме, че на добрите хора им се случват лоши неща, лошите едва ли не се стоят така и си живеят. Не, всичко, което ние мислим и чувстваме, се завихря около нас и се връща пак в нас. Така че ние всъщност живеем в собствения вихър от мисли и чувства, в собствения енергиен континуум и ако не сме в синхрон с Вселената, цялата Вселена в крайна сметка е организирана около вибрацията на любовта, ние се изолираме и блокираме собствения си път и собствената си съдба. Така че добре е всеки да работи лично върху себе си и да не се грижи за това какво мислят и какво вършат другите. Има една приказка на изток: променям себе си означава променям света. Всеки е затворен в собствените енергийни сили. Ето, погледни как се завихрят нещата и как се връщат отново от тук, излизат и тук се връщат. Тук, ако тази енергия, която ни е нужна, откъде я взимаме? Отвън ли се зареждаме? Сами с мислите, за които говориш, и генерираме енергия? Лошите мисли ли генерират повече енергия или добрите? Има ли добра, лоша енергия? Съществует хороша или плоха енергия. Люди могат изпортить. Хората могат да развалят енергията или да я направят много добра. Мы можем сейчас просто практически померить да измерим на практика това поле. Искам веднага да го направим. Виждаме рекламата и след това ще измерим това поле. Да видят тези камери и тук всичките колеги с каква енергия ме зареждат. Защото нямам сили, вече излъчвам добра енергия, излъчвам и тая техника ме засипва. Трябва да видим реклама, продължаваме след това. Посмотрим реклама. Доктор Ламикин е при нас и аз съм много щастлива от този факт, защото всичко, което си говорим до момента, е много интересно и предполагам, че и за зрителите е така, а вярвам, че ще е и полезно. Много се надявам. Само заговорихме за енергията и сега ще направим едно измерване. Искам да го питам само, има ли много силни енергийни източници около нас, от които можем да черпим енергия, да се зареждаме, и кои са те? И що это за източники? Конечно, если человек живет в природе, човек живее сред природата му дава енергия за живот. И енергия е разпределена везде. И енергията е разпределена навсякъде. В големи количества. Единственият проблем е това, че сами ние не можем да поемем тази енергия. Защото се намираме в едно нехармонично състояние. Малко любов излъчваме към околния свят. Уважаем природу. Малко се отнасяме с уважение към природата, замърсяваме околния свят, замърсяваме отношенията между хората. Да. И всегда по-доброму относимся. Не винаги добре се отнасяме към тях, към животните, към природата. Но эту проблему можно решить очень просто. Този проблем може да бъде решен лесно. Каждый человек может напитываться энергией сколько угодно. Може да поеме толкова енергия, колкото му е необходимо. Биоплазмата обхваща всички предмети около нас. Включително неодушевените, така ли? Да. И неодушевените. Човек има възможност да поеме тази биоплазма. Целенаправленно, осъзнато да я поема и да я използва. Ако сме добре енергийно, ако мога така да кажа, значи ли, че навсякъде имаме нормално разпределена енергия, която циркулира нормално, или има места, които са много по-енергийно заредени, други по-малко? Места вокруг нас са больше тип енергетически заряжени. Я понял. То, что имеет большой объем, онова, което има голям обем и сделано природой, и е направено, създадено от природата, съдържа голям обем енергия. Самый большой источник най-големият източник е Слънцето. В България это очень много. В България го има много. А в Москве стига да сме хармонични и добри, да даваме любов. Да. И очень большой источник энергии. Много голям източник за енергия са планините. Это тоже в България есть. В България също това го има. Море. Морето. Тоже в България есть.
България го има и това. Затова смятам, че България е един земен рай. Животные тоже очень, Животните също, големите животни също имат источники биоплазмы, например, если те вы са голям заводите източник собаку, на заведите себе большую биоплазма. Ако ще си вземете куче, вземете си голямо рунтаво куче. собаку, когда обнимаете, Когато го прегръщате, да излъчва енергия. если не можете собаку завести, заведите слон. Ако не можете да си вземете куче, вземете си слон. Може да се измери. Той е по-голям. И аз съм големичка, я да измерим моята енергия, да видим каква и как е. Мою енергия. Как ще го направим? Трябва ли Как да ме седна? сделам? Для Я того, должна чтобы сесть. все люди видели, За да могат всички да виждат, что мы реально измеряем. че реално измерваме обема на аурата на Мы Гала, будем использовать вот такую ще проволоку, използваме този тел. которая называется, у тех, кто занимается Онези, биолокацией, които се занимават с биолокация, го наричат рамка. обычная проволока медная. Това е обикновена медна тел. Теперь, когда я буду Сега, измерять когато объем ауры, започна да измервам вокруг обема Гала, на аурата я около беру Гала, рамку таким взимам образом, рамката така, чтобы не шевелиться и не качаться, за я да буду не стоять крепко. се клате, ще стоя здраво на краката си И шевелить буду только и одной вот ще этой левой движа рукой. само лявата си ръка. И когда я прикоснусь к краю Когато ауры, достигна края на аурата, биоплазма побежит по рамке, биоплазмата ще се движи по и рамка будет рамката приближаться к моей руке. и рамката Тоест ще ти се ще си приближава към проводника по ръката. някакъв начин. Той ви будете проводом каким-то Да. образом. Вот я трогаю, сейчас рамка находится в исходном положении. Рамката е в изходното си положение. Я двигаю левую руку, Приближавам лявата си ръка, дотрагиваюсь до края стигам ауры. до края на аурата, Рамка начинает а поворачиваться. рамката започва да се завърта. Если я убираю руку, Две ауры. рамка Когато си стоит, махна ръката, рамката се връща. дотрагиваюсь. Стигам, докосвам аурата, махам си ръката. Если я буду руку погружать глубже туда, в ауру, Ако навлизам в аурата с ръка, рамка будет поворачиваться больше. а рамката ще се придвижва Вот я повече. только дотронулся. Ето сега докоснах само аурата. Вот я приближаюсь дальше Приближавам се още по-близо и убираю назад. и се връща ръката ми. И убираю руку совсем в рамку. Прибирам си ръката. Таким рамката се образом, я могу По ощупать този ауру начин со всех мога сторон, да провериш обхвана от навсякъде, всички да. страни аурата, нарисовать схему да и нарисувам померить схема, Ами проверете да тук в тази измерим част с как няма. сантиметър. В Правете, гърлената пожалуйста, чакра, да. вокруг шеи. Хорошо. Добре? Находится в нейтральном положении. Я начинаю В двигать неутрално рукой. положение е рамката, приближавам ръката си. Нямам въобще аура тук. Общението ми назис. Да, это называется... Имах, да, дыра. те зрителите знаят, че Да, у меня имах были проблем с проблемы гласа много с сериозен. гласа. Да, нету. ауры. Да, Здесь няма. Защо? Надо Как делать. така съм си я съсипала, Трябва съм да си се я работи. унищожила? Как е унищожил свою ауру? Потому что, наверное, очень много работала. Сигурно много сте работили. Да. Говорили сте дълго. А может быть, какая-то подружка Може би някоя приятелка пожелала плохого. е пожелала нещо лошо да ви се Нямам случи. такива приятелки. У меня нет таких подруг. Всъщност, Джуджи, с приятел като теб враг не ми трябва. С таким другом, как ты, мне не нужны враги. Тогда Така. мы можем сейчас исправить Можем положение. да оправим нещата Как? сега. Айде. Каким Садись. образом? Седнете. Марина, извинявай. Ти имаш нужда от лечение, но виждаш, че и аз. Така че има семинар, казваш, че няколко нуждаеш дни, се ние ще лечение. говорим, вече тече от Пристай 9 до семинар, 15, который малко уже по-късно ще проводится, кажем с него, ще директор ходиш Кутунов, там. поговорим об Аз этом. ходя. Ага, добре. Для того, чтобы проверить проверим нашу работу, мы используем нашата другое дейност. приспособление. Използваме всякакво възможно называется приспособление. маятник или- Това е махало. Какво се прави с него? Що с ним делаем? Сейчас я расскажу. Значит, Сега ще я разкажа. поджег свечку специально, Запалих специално тази свещ, чтобы объяснить, как работает за этот да маятник. обясня как работи махалото. Дело в том, что человеческий организм теплый, Човешкият организъм е топъл. и тепло излучает из И- определенных мест. Топлината се излъчва от определени места. Например, вот отсюда из макушки. От тук, от темето. Отсюда. От Эти тук, места от называются тук. чакры. Тези места се наричат чакри. Маятник должен почувствовать это излучение. Махалото трябва да почувства това излъчване. Для того, чтобы показать, За да что покажа, маятник хорошо работает, че мы махалото работи, ставим его над свечкой. го поставяме над свеща. Вы знаете, что от свечки горячий воздух Знаете, че поднимается. горещият въздух се издига нагоре.
и просто держим его над свечкой. И държим махалото над свеща. Если он работает, он Ако начинает работи, вращаться по часовой стрелке. махалото започва да се движи по посока на часовниковата стрелка. Виждали си? Довольно видям. тяжелый, попробуй. Доста е тежко. Вижте. Чакай, сега няма да мърдам да видя дали ще се раздвижи. Это не так просто. Не е толкова лесно. А? Виждате? Да. Вот теперь молодец. Браво. Екстрасенс. Аз не само последовател, мисля, че ще стана и съратник някъде. Виждаш, ще видим. Хорошо. Добре, съгласен. Теперь мы хотим измерить. Сега бихме искали да измерим дали има излъчване от там. свечки. По същия начин, както при свеща. Много излъчвам аз. Просто Сега да мисля ли нещо или не? Думате, чум-нибудь или? пока не надо ни о чем За думать. сега не мислете за Я нищо. все сделаю сам. Ще направя всичко сам. Много ми е лесно това, с не мисля. Это легко тебе дается. Да, лесно ти се отдава. Практически, видите, не шевелится. Виждате, че не мърда махалото. Да. Блюдце, если можно, дайте. Тогда мы сейчас говорим о том, что у него энергия слабая. Казваме, че енергията е слаба. А должна быть мощной. А трябва да има мощна енергия. Трябва. Да, нужно. Тогда мы сделаем так. Ще направим Садимся ровно, следното. спинку ровно. Изправете си гърба. Така. Професоре, Для чего мы это делаем? Защо го правим имам това? договор още известно време. Контракт е с телевидение. Когда энергия будет от свечки, Когато енергията от свеща се издига по она спирала нагоре, подхватит энергию тя ще подхване енергията и на начнет гала ее тоже крутить. и ще я поеме нагоре също по спиралата. Подержи тарелочку. Да. Ма няма нужда да държат, аз няма да мръдна и Що-нибудь ще видите. чувстваш? Аз съм Усещате ли нещо? Кроме страха. Освен страх. толкова ви имам доверие, че Я никакъв страх не изпитвам чувствам. към такова доверие, що никакво страха не Хорошо. изпитвам. Тогда я тебя прошу Добре. нос опустить пониже. Така че наклонете си носа напред. Добре. А то получается, что ты очень гордая. И излиза, че Абе, не крепи изглеждате чинийката много просто. гордо. Нет, просто Дерзата ти. Меряем над свечкой. измерваме над свеща. Конечно, свечка очень сильная. Разбира се, свеща праща един много силен сигнал. И вся оболочка начинает сейчас закручиваться и И становится... цялата обвивка започва да се засилва и да Затягивает в се себя энергию. върти. Поема енергията. Можно убирать. Можете да махнете свеща. Проверим. Я да видим. Да видим сега. Да. Разница большая. Эффект есть. Има ефект. нали? Браво. Ваш результат – моя цель. Резултатът, който постигате, е моята цел. Като говорим за енергия, се Когда мы сещам за говорим хората, об които енергии, лекуват с енергия, с ръцете си. Аз винаги съм си мислила, че това е дарба свише. Оказва се, че човек може да развие такава способност, такова умение. Всеки човек може. Как? Это тренируется так же, как Това се мышцы. тренира като мускулите. Вот для начала нужно Като начало понять, что такое трябва энергия. да разберем какво е това енергията Да, и как эту энергию брать. и как да поемаме тази енергия. Прежде всего, эта Преди энергия к нам всичко, приходит, когда мы енергията идва обращаемся при к нас, высшим мирам. когато се обръщаме към по-висшите светове. Больше всего энергии приходит через молитву. Най-много енергия се поема Само може ли малко посредством по-насам, за да молитвата. показват камерите добре? Да? Если вы хотите проверить, можем сейчас проверить. Ако искате да го проверите, можем да Вот правим так на стол следното. положим. Сложете си ръцете така, Конечно, не мешает, обратно. нет, наоборот. Не, не добре, пречат щом е пръстените. наоборот, Да, многие Тъкмо кристаллы, обратно. наоборот, заряжают Много энергией. кристали И потом могут зареждат вам с очень сильно енергия помогать. и могат да ви помагат много. Теперь на ручках есть тоже выход энергии вверх. На ръцете също има източници на енергия, която отива На нагоре. человеке нарисовано, На где човек входит энергия, где выходит. На човека е нарисувано къде влиза енергията и откъде излиза. Вход энергии находится здесь. Входът на енергията се намира тук. Поэтому волосы здесь закручены Затова вот так вот и растут по спирали. косите са завъртени тук. По този начин не растат спираловидно. Потом эта спираль идет, След това и тази выходит спирала здесь на кончиках пальцев. идва до тук и излиза Тоже спиральки. от връхчетата на пръстите. Също като спирала. Да, Виждате, да, че са да. рисунките на пръстите, на всеки един пръст. Да, отпечатъците. В Индии, когда танцуют В специальные Индия, танцы, когато эти спирали танцуват рисуют. специални Да. танци, тези папиларни линии ги нарисуват на пръстите. Вот сейчас мы посмотрим, как воздействует молитва. Ще видим как въздейства На молитвата човека със върху слаба енергия. човек с слаба енергия.
А теперь уже не слабая, потому что мы ее немножко Вече поправили. не е толкова слаба, тъй като оправихме до Да някъде пробваме обаче нещата. дали ще се засили. Теперь закрывай глаза Затвори си очите и помолись. и се помоли. От сердца. На глас ли? От Отче наш, ти, който си на небето, да се свети името ти, да бъде волята ти, да дойде царството ти. Да ни днес Видно? нашето насъщение. Виждате ли? Прости ни греховете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение. но Она спаси стала ни от просто лукавия, могучей. защото Твое Тя стана сила просто и могъща. слава и царството на Что Отца происходит? сега и Какво става? во веки веков. Может, на левой руке тоже самое. Можем да опитаме на лявата ръка. Самый большой приток энергии через молитву. Най-големият поток енергия идва с молитвите. Ей, че хубаво. Греховете, както ние простихме. Когда человек об этом узнает, Когато човек научава за това, он начинает молиться каждый день. започва да се моли всеки ден. Потому что он Защото видит практический вижда результат. практическия резултат от това. Че интересно ми Аура стана. человека становится очень сильной. Аурата става много Да, силна. и ее можно сфотографировать. Вот, Тя например, може да бъде снета, Я да тут принес бъде фотографии, это фотографирана. пальцы Донесох сфотографированы. снимки на пръсти вот так пальцы. И Да, и видно, Да. и это палец тоже. и това е пръст. Видно, как аура светится. Добре, за Виждате човека как добре, но тук свети има и аурата. цветя, и те ли имат аура? Цвети, у них тоже есть аура. Все живое Да, всичко Всяко живо живо същество има аура. своята аура. имеет свою ауру. Вот это Това какво? старинное изображение Това е Бога Шивы, танцующего старинно изображение на танцуващия Шива в круге энергии. в кръг от енергия. На самом деле Шива Всъщност это славянский Шива, бог, това е который славянски бог. по-славянски его имя На произносится как Жива. славянски името му звучи Жива. То есть жизнь в чистом виде. Тоест живота в чистият му вид. Олицетворяет вот эту энергию жизни. Той олицетворява жизнената Можно енергия. посмотреть, как над этой Можем да картинкой видим как работает маятник. действа махалото на тази картинка. Видно, да? Виждате ли? Если я еще буду говорить Ако Шива, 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 Шива повтарям Шива или Жива, да? или Жива, Он еще больше начинает вращаться. махалото почва да се движи по-бързо. молитвата, Тоест, засилват тази енергия енергия. молитвы усиливает энергию, которая существует в мире. Много да, са така красиви. е. Цветята са... Очень красиво эти цветы. Наистина са много красиви. Действительно очень красивые фотографии. Добре, това нещо с третото око, с ясновидските способности ли е свързано на човек? И може ли както енергията, която можем да излъчваме и да лекуваме, да развием такива способности? Развивайте такие способности ясновидения. Да, третий глаз Да, является третото управляющим органом для энергии. Орган, който управлява енергията. Эта чакра называется аджна. Тази чакра се нарича аджна или агни. Вот и изображение есть у нас. Това Така е ли? изобразен Очень агни. красива. Изумрудно-зеленый цвет у нее. Изумрудно-зелен цвят. 96 лепестков изображает. 96 цветчета. Много красива. Находится здесь, Намира се тук, в центре головы. в центъра на Да, это главата. очень красиво. Да, много е красиво така. Эта чакра или этот центр управляет Този център, такими тази чакра процессами в организме, как управлява такива размишление, процеси памет, като мисли, интеллект, паметта, логика, интелекта, въображение, логиката, ясновидение, въображението, целителство, ясновидството, любов к целителството, красивому. любовта към всичко красиво, Музика, например. към музиката да речем. Тоест, ако нещо такова ни Тоест, липсва, если куцани, имаме чувствуете проблеми с тези или неща, не у нас харесваме есть музика, да проблема, речем, не или нравится това нам означава, музика, че или проблеми с имаме паметта. проблем с тази Это чакра. означает, Така ли? что с этими Да. чакрами у нас Ну, есть повышенное проблемы. внутричерепное давление, плохое зрение, Повишено давление, налягане в плохая черепа, память. проблеми с Или зрението, человек не может сосредоточиться. това, че човек не може да се съсредоточи, Главни проблеми боли с в паметта, различных областях. главоболи, различни болки в различни части на главата, Очень плохо соображает. много зле мислите Да. Или раздражает все, например, или громкая всичко ви музыка. дразни, да речем силна Яркий музика, свет. ярка светлина. Говорит о том, что проблемы с Всичко това этим говори, че има центром проблеми с начались. този център. А как этот центр восстановить? Как да го възстановим? Во-первых, ну я в своих книжках В это книгите описываю. си го Да, описвам ну, всичко вот това, но по принцип можно при помощи би энергии могло огня с помощта на енергията запускать на эту чакру. пламъка да се включва тази чакра. или накладывать вот такие, На например, същия принцип с Това е махалото. може принцип. Да, вот эта чакра тоже, Тази это чакра, изображение тоже имеет този образ энергетический смысл. също има някакъв енергиен смисъл. Видите? Да. Нали виждате?
Можно это использовать для медитации. Това може да бъде използвано за медитиране, дори когато гледате това. Он очень сильно помогает. Аз ще погледам това. Тук имаме кафета, защото разбрах, че дори храната можем да си заредим с енергия. Така ли е наистина? Вы говорите, что даже и поемайки да поемем повече енергия или питание можете зарядить. Поэтому мы принесли кофе здесь. Советую Съветвам ви на заряжать свою еду и бих искал да кажа, че трябва да се зареждаме храната с енергия. Почему енергия може да заряжаться? Защо енергията може да се зарежда Потому что в еда храната? состоит на 80-90% Защото храната из воды. е 90% вода. Да. А водата, если Водата, вы читали ако работы сте чели японского автора трудовете Масаро на Емото, Масадо Емото, Има кристална памет, кристална решетка. Да. Записывает все, что... записва водата слышите, всичко това, което вижда и чува. Если вода, Ако кофе состоит на 99% из е воды, 98% от вода, зарядить ее значи тем, бихме могли что да я над ней заредим произносим, и ту энергию, с которую това, казваме което с думи, казваме произнасяме. нещо Просто нужно добро словами или нещо друго? говорить. Я советую использовать все Съветваме способы. да използвате какие вы всички знаете. начини, които знаете. И слова, и думи, и добрые состояния и сердца, добро състояние на вашето и сърце. энергию давать. И да отдавате енергия към Сделаем водата. так. Ще направим следното. Това е практиката. Я очень люблю это слово «практика». Много обичам тази дума практика. 3 чашки ставим. Поставяме 3 чашки. Ставим руки над ней. Поставяме си ръцете на тези 3 чашки. И от сердца И от говори. цялото сърце Дорогой казвам, кофе, скъпи, как я скъпо тебя кафе, люблю. колко те обичам. Колко те обичам, колко хубава енергия ще вкараш мен. Дай нам енергию. Дай ни енергия. Виж, и знам, така. Будь всегда красивая, Бъди будь винаги всегда красиво, благородная, будь благородно. всегда вкусная. Бъди винаги вкусно. Да. И пусть мой организм с И удовольствием нека воспринимает тебя. организмът ми те поема с удоволствие. И для того, чтобы ты была хорошая, И за да я си скажу хубаво, слова, которые ты ще любишь. кажа думите, които обичаш. Жизнь. Живот. Жизнь, говори. Живот. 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 Здоровье. Здраве. Здраве. Здравие. Слава. Слава. Живе, здраво, слава. Говори. Живот, здраве, Этими руки слава. делайте только. Елате, направете го същото Айде. с ръце. Сейчас эти чашки с кофе Живот, полетят в здраве, космос. слава. Сега тези чашки ще летят в космоса. Живот, здраве, слава. Все убирайте руки. Приберете си ръцете. Теперь это кофе будет дороже стоить намного. Сега това кафе ще е много по-скъпо. Ага, и много по-заредено виждам. Гораздо более заряжено. Трябваше отделно да провери всяка чашка, за да видя коя е най-заредена да взема нея. Нужно было отдельно каждую чашку заговаривать, чтобы именно ее выпить. Можно также с любой едой делать. Това може да се прави с Знам, че има начин да се разбере дали човек е избрал Знаеш, подходящата професия. Можно узнать подходящую профессию. След като е работил толкова време, се чудя дали съм направила верния избор. Я не знаю, сделал ли я правильный выбор. Можно, конечно. Да, може, разбира се. Если человек Ако говорит о чем-то, что он човек сильно любит, казва, че силно обича нещо, у него его энергетическое тело начинает енергийното му увеличиваться. тяло започва да се увеличава. Потому что оно радуется Защото и то се наполняется радва, жизнью. то се Аз изпълва казвам, че с обичам живот. това. Я Ще също проверим. люблю свою професию. Сега ще проверим. Чакайте, че съм се опряла в метал. Выстави вот так 2 руки вперед. Поставете си така ръцете напред Я ставлю руку, Поставям си ръката нащупаю твое и излучение, которое напитвам излъчването, което и от имате. сердца. Или от сърцето. Теперь представляй, что ты работаешь ветеринаром. Представете си, че сте ветеринар. Уколы собакам делаешь. Правите инжекции Операции. на кучета. Крава си представях, но Я ако трябва крава собака, сега. собака ще си представя. Добре. Вес уменьшается. Теперь Да, представь, что ну, ты работаешь дворником. Представи си, че си метач. Еще хуже. Още по-зле са нещата. Доктором, да? Лекар. Теперь ты доктор. Сега си лекар. Тоже слабо. Ну, Пато на том си представих Мария. Не беше добре, сигурно. Трябваше нещо по... можем, Мария, попробовать. Можем Она да работает опитаме доктором. примера на Марина. Тя е лекар. Вот. Виждате ли? У нее. Мария, Аз съм си фалплан. това на нищо не прилича вече. Теперь Ама. представляй, что Сега ты си- работаешь ведущим. Представи, че си передача. водеща На кафе. в Ручки предаването. сделай. Направите така с ръцете. Говори, я ведущий на кафе. Аз Аз съм водеща. водеща на кафе. Аз съм водеща на кафе и ужасно много обичам това, което правя. Да.
Виждате ли какво става? Поехали. Еще говори. Водеща съм на кафе и искам да правя това. Да, это твое. Да, това е твоята Дайте професия. сега, можем да си говорим много и ми е много Можем интересно дълго да кажем за този разговаряме, семинар. като разкажем Той вече е започнал. Какво, до кога ще продължи? Такива неща ли ще видят хората? Такива неща ли ще се случват? Сейчас с Софией я провожу семинар. Води се С 9 до 15 от числа. 9 до 15 този месец, всяка вечер, И где-то до 10 часов от вечера. 6 до 10 Но вечера. обычно позже намного задержимся, потому Обикновено что продължава много очень много по-дълго, вопросов защото задаем. има много въпроси И от люди, которые хората. уже давно Хора, занимаются, които они отдавна хотят се показать свои занимават с това, успехи, биха искали здоровье, да покажат успехите си, да какие демонстрират обстоятельства своето здраве. Вот, так что приглашаю И вас на така че семинар. каня ви на семинара. Приходите, пожалуйста. Заповядайте. С Вот удоволствие, это Джуджи, вече все, сме се вот это оговорили. мы все практически обучаем. Обучаваме Я на думаю, всичко що това за на эти практика. дни люди Смятам, станат че през това време настоящими специалистами. хората ще Ну и станат потом, истински конечно, специалисти. надо Разбира се, практиковать след эту това те систему. трябва да практикуват тази система. А чтобы было хорошо практиковать, А за да могат добре да я практикуват, поскольку год уже прошел с тъй прошлого като посещения, мина вече една Я година, вам от хочу следващата небольшой ни подаръчек среща сделать. бих искал да ви направя Можно малък небольшой подарък. подарък? Може ли да ви направя подарък? Обичам подаръци, Я признавам. люблю подарки. это я полное собрание сочинений. Това са всички Доктор Домикин, много ви книги, благодаря. които съм написал. Сигурно ще ми помогнат. Благодаря вас. Вярно, ние. Докато стана ваш съратник, ще трябва да поуча малко, така че ще ми помогнат. Много благодаря. Мария, за първ път те виждам малко да мълчиш, честно. Да, много интересно. Беше ти толкова интересно, че гледаш и ти така. Добре. Благодаря ви, до нови срещи. В петък ще се видим с вас. Приятно, че ме сте. Спасибо вам. Благодаря спасибо ви. вам.